И здравейте хора, ние сме The Gaming Bros. Аз съм Крис, а Ради днес го няма, защото може би още спи. И аз съм се заел с видеото, но и другото видео той ще е там. И това може би е първото видео в нашия канал, ако до тогава не сме качили друго. Но защото трябва да го работим, а той може да направи друго видео през това време. И заради това. И днес, както виждате, ще играем Among Us. Така. Ако ви харесва да играем Among Us и такива игри, може да напишете също. За ще започнем поредица на Minecraft, с която ще оцеляваме. Също, ако ви харесват такива видеа, може да ставите един лайк и да се абонирате за нашия чисто нов канал, това много ще ни мотивира и така нататък. Думам да съм импостър, защото от доста време не съм бил. Добре, аз не съм импостър, но думам това да не ви пречи. И пак да ви е интересно да гледате. Къде са тасковете? Добре, хора, че имаме към админ да правим първия ни таск. О, този таск не го харесвам. Никога не съм го харесвал. Добре, доста бързо. Също мислим най-скоро време започвам да правим влогове, как караме с Ради, как се качаме и такива неща. Чаквайте влогове. Видяхте, може да сте го видяли, че някой се е вентнал. Така. О, Medbay имаме също таск. Да го изпълним. Тук в Medbay някой... О, някой е умрял. Добре. Да видим чата. Не знам, аз още не мога да заподозря никой, защото никой не ми беше с. Аз бях сам през цялото време и си правих тасковете. Да напишем нещо. Хуис. Аз просто казвам кой е и не им пук. Както казах, може да очаквате с Ради, ще направим поредица, в която оцеляваме в Minecraft. Също може да направим студим неща на Creative, правим някакви големи неща. Каквито ви искате, само напишете. Също ще качваме видеа всеки вторник и четвъртък. А понякога четвъртък може да е петък, защото понякога четвъртъците не знаем дали ще можем да качваме. Но през учебната година може да няма много влогове и видеа, гейминг, защото просто започва учебната година и да, имаме тестове, ще става 7 клас. О, отново някой е умрял. Кой не можете? Your mom. Oh my god! Беше ми с Starclair. Може би го видяхте, като правиш таска, не знам. Ще гласувам за него. Не знам защо. Така ми е кефа.
коментарите пишете какви игри искате да качвам, защото ще ни е интересно вие какви игри харесвате и такива неща. Michael, don't leave me here. Michael, Michael. Ето да видите по-добре мишката ми на Logitech. Да ви е по-яко ще ви пусна. Който не го направихме, защото някой умря. Нещо става там. Може би някой мъртъв вече. Да видим. Не направиха това с кода. Бля, сука, да ёб ты заебал меня, блядь, конченый кусок говна тупого, блядь, шведская жирная, блядь, 150-килограммовая хуйня, сука, сдохни, блядь, эта семья сдохнет, блядь, дай мне выиграть ёбаную игру, блядь, сука, ты конченая, блядь.